Аз не мога да си представя как може човек да се окаже погълнат от риба и да оцелее след 3 дни и да напише книга пророческа след това. Аз не мога да си обясня как човек може да умре и след 3 дена да възкръсне. Аз не мога да си представя как може Бог да влезе и да се събере да влезе в корема на девица и да бъде роден от нея. Има страшно много неща, които не мога да си представя и не мога да обясня. И знаете ли какво? Аз се предадох. Един ден трябваше да се предам. Да предам себе си, както престъпник, който е хванат, бяга, гонят го полицаите, накрая той разбира, аз трябва да се предам, аз няма да мога да избягам. Аз се предадох. 89-та година, септември месец, аз се предадох на Господ. Бях арестуван от неговата любов, защото Бог не ни гони, за да ни накаже. Той ни гони, преследва ни, за да ни възлюби, за да ни доведе обратно у дома, за да ни върне към себе си. Аз се предадох, отказах се от моите интелектуални аргументи срещу Бога и разбрах следното нещо. Ако Бог е Бог, той е по-добре да може да прави всичко, което аз не разбирам и не мога да направя аз. Ако Бог е Бог, той би трябвало да прави неща, които аз няма да мога да разбера. Затова е Бог. Ако Бог е Бог, той би трябвало да може да прави неща, да знае неща. Той е Бог. Аз съм Неговото създание. Аз съм просто един човек. Това е смирението. Това е приемането на реалността. Всъщност смирението е просто да приемеш реалността за това кой е Бог, кои сме ние. Това е истината. И това е което направиха и хората в Ниневия.